14 милиона лева. С толкова са се увеличили приходите на градския транспорт на София заради поскъпването на билетите. Ще доведе ли това обаче до по-добра услуга? Надя Хамдан потърси отговора. Надя, слушаме те. Добър вечер. Новата цена на билетчето от 1,60 лв. Влезе в сила преди 8 месеца. От Центъра за градска мобилност отчитат, че за този период са успели да постигнат целта си с поскъпването на билета, а именно много по-малък брой на продадени единични билети и много повече продадени абонаментни карти за градския транспорт. Допълнителният приход обаче остава в градския транспорт и няма да бъде ползван в инвестиции или подобряване на услугата. Това е основната критика на общинските съветници, които бяха против поскъпването на билета. Парите са повече, услугата е същата. И до момента не се предвижда закупуване на нови автобуси, трава и тролей с общински пари. Има такива, предвидени с европейски средства, но то такива имаше и докато цената беше до левче. Според Центъра за градска мобилност проблем няма, защото по закон всички приходи се ползват за текущите разходи на обществения транспорт. На първо място за разплащането на транспортната задача, защото нови автобуси, нови трамваи, това означава също и повече разходи. Чувахме, че трябва да правят подземни паркинги с тези пари. Нищо такова не се случва. Продължават си по същата схема, само да изплащат текущи разходи и нищо капиталово, нищо трайно оставащо в София. А скъпото билетче не само, че не подобрява услугата, но и увеличава броя на градищите, твърдят съветници. На обратното мнение са от Центъра за градска мобилност. Според тях през последните 8 месеца броят на градищите е намалял. Не е така за хората, които ползват редовно градски транспорт. Има градищи, доста хората обеднаха. 1,60 лв. Не си заслужава. Мръзнене, мръсотия, вижте. Това, ако е в Германия, къде и в Европа, градският транспорт няма да бъде в това състояние. Антон е пенсионер по болест и ползва преференциална карта за градски транспорт за 6 лева на месец. Твърди, че ако нямаше намаление и той щеше да пътува гратис. По данни, с които разполагаме, гратиса се увеличил чувствително на хората, които са използвали билети преди това. Възможно е част от хората просто да са се отказали от градския транспорт. Спускъпването на билета през юни миналата година скочиха двойно и глобите за нередовен пътник.